Нямаме ограничения относно идеите. Могат да участват идеи свързани с изкуство, с култура, с производство, с услуга. Както се казва, от това да измислиш песен или да нарисуваш картина до да изстрелваме хора на Луната, ако се наложи. Би било много хубаво, ако успеем да накараме младите хора да мислят по-мащабно и интернационално, така че създаването на интернационалност в бизнеса е много важно и това винаги дава предимство.